шоу, понуди над 60 артисти од цел свет, имаме македонци дојдени од Америка, од Скопје, за да тетовираат во Скопје, имаме претежно артисти од Балканот, понуди безброј диџеи, огромен плюс во културата на тетовирањето, интересот за овикви настани од доста голем, од проста причина што ќе се надоврзам и мислам дека тату уметноста во последниве неколку години доживеа сериозен подем и од таму доаѓа причината да има толков интерес листата. Сметам дека направивме нешто ново што минатата година не беше толков број и мислам дека и се надевам дека ќе има што повеќе вакви настани што ќе може да ја видите тату уметноста, тату културата, субкултурите на пирсингот, на графити уметноста, на перформансот секако. Ваквите настани се клучни за развојот на алтернативната сцена во Скопје, не само во Скопје, во Македонија и секогаш сме за културата како таква. Сметам дека апсолутно се потребни се повеќе и повеќе настани што ќе промовираат културата и тату уметноста и општо самата култура на целиот град и Македонија села. Последно време се развива страшно много и това е благодарение на многото събития, които се случват в България. Всяка година има експо, както и в Македония, и започва да става много популярна. Преди беше доста повече като субкултура, което имаше своите качества и беше доста по-интересно и по-underground. Обаче в момента става много популярно, което пък помогна на качеството на татуировките да се вдигне на много високо ниво. Като цяло и цялата индустрия в целия свят, не само в България, става така, че ставаха много пътешествия, граници са отворени, хората ходят в чужбина постоянно, виждат как е в чужбина, как е в България и като цяло в Балканите мога да кажа, че имаме много високо ниво, както в Македония, в България, в Сърбия имаме страшно високо ниво на артисти, имаме страшно много артисти и според мен вървим в много хубава посока като да качество. Аз работя от повече от 10 години, вече около 15 години, от около 8 години живея в Швейцария, така че моя поглед е много навън от България, много често и се прибирам в България, така че мога да съпоставя двете неща много добре. Според мен, пак казвам, индустрията в източния блок е много на високо ниво. Мое лично мнение е, защото имаме много силни школи по рисуване, имаме много силни и развити субкултури, като музика, като рисуване. Всяко това нещо допринася до много високо ниво и на татуирането. Мога да кажа, че в европейско, да не кажа и в световно ниво, сме в много високо ниво долу от нашите държави, Балканите и като цяло югославските държави. Svake godine, narednih 100 godina ovako da